Здравейте! Аз се казвам Васко 23 март, а тук с мен е Борис 90. Сега аз ще ви покажа в моето клипче моята крепост. Ето сега. Само да превключа. Ето това е крепостта. Хора, извинете, че много клатя камерата. Извинете много, ама аз нямам такава специална програмка компютъра ми да снима направо клипчето и затова. Ето тук са ми капаците. Използвам ги, например, когато някой зомби или скелет ме преследва, отварям ги и те падат в моята яма. Ето тук се качвам по стълбите. Тук има капани, ама аз сега в момента съм ги изключил. И не искам да ви ги показвам. Искам да са си скришни, така. Ето това е моята градина. Тук отглеждам жито, тикви, моркови, картофи, но в момента жито само. Ето. Ето. Ето сега, това, което чувате е от моя портал към Ада. Ето това е, тук имам една стачка, която си прави обсидиан. Имам и един бункер, ето го, качва се горе и ето там ми е бункер. За да си направя чародейска маса или пък за портал към Ада, ето тук. Но няма сега да влизам. Ето и тук портал към Рая, въпреки че нещо не ми се включва. Сега ще ви покажа моята градина. Ето. Ние в момента с Борис 90 се чуваме по скайпа. Нали, Боби? Нали, Боби? Ето тук имам прасенца и крави. Чакайте само да ви покажа. Ето тук имам няколко разпределителя. Ето там има още един. И ето тук два бутона, за да ги активирам. Ето, сега почти сме стигнали до крепостта. Ето тук са ми това ми е аварийния изход. Отварям. Ето сега отварям. Ето долу има сега. Ето долу има едно басейнче. После ще ви го покажа. Оп. Сега влизаме вътре. Влизам вътре. Ето тук виждате, ето това е стаечката. Тук имам един басейн и вътре и долу в него има сетещи купчета. Не се вижда много добре. Ето, тук има много съндъци. Разпределил съм моите вещи. Ето, тук са ресурсите. Ето, тук си има рамочица. Ето, тук е вълната, инструментите, камъните, дървата, оръжията, стъклата, броните, храната. Ето там ми е туалетната. Просто така. Ето тук ми е фунията. На момента не я използвам. Ето там ми е наковалнята. Ето тук ми е чародейската маса. Много ми беше трудно да събера диаманти, ама успях.
Ето тук са ми вещите, които съм взел от чудовищата. Ето тук такива обикновени вещи, като книги, пясък и пръст, да кажем. Ето сега се качвам. Ето сега се качваме. Ето това е първата ми кула. А това само сега. Ето това ми е втората. Ето сега. Ето третата. Ето сега ще вляза в нея. Браво, баби. Ето тук имам два съндъка. В момента не ги използвам. Ето тук имам една лампичка. Ето тук гледката. Момент, крепостта ми е в пустинята, ето. Да знаете, че пода ми е от камъни и от пръст, защото ако ми беше от пясък, може, например, да падна в него и така. Ето. И сега ще ви покажа аварийния изход. Сега отварям. Ето сега. Хоп. Уи! Буф! Ето паднах в басейна. Чакайте само... трябваше тук да сложа някакви стълби. Ето сега продължава. Тук направил съм си тавана, покрил съм тавана, защото може, например, някой зомби или нещо друго да пада от планината и да ме убие. Ето тук съм сложил сетещи камъни. Сетещи купчета, де. Ето тук ми е втория бункер. Ето. То няма нищо, освен факли и така. Ето сега се качваме по стълбите. Ето отваряме и... Оп! Ето готово. Намираме се, ето тук близо до мен е морето, ето тук е пустинята и ето. Това беше от мене Васко 23 март и от Борис 90. До скоро. И успех на тези, които играят Майнкрафт. Чао.